Какво мислиш да правиш сега? Ще стана пак хайдутин. Това ми се струва най-доброто. Не дей. Знам. Не ме светвай. Знам какво ще ми кажеш. Помня какво сме си приказвали тогава. За свободата, за народа и какво ли още не. И какво излезе? Излиза, да, че всичко е в човека. Ето, няма турчин да ни натиска. А що се фанахме гуша за гуша, родни брате? Сдавахме се като кучета за кокала. Защо? И аз стои се чуда. Ще кажа защо. От лакомия за кокала. От надпревара кой от кого повече да има. Ей, това е, дето разваля света. Все едно е какво знаме се вее, дали е турско или българско. Дали имаме кайма камен или градоначалник. Опустялата пара, дето ни мами дава сили на той и он и седник. Да ти слага чатала на врата. Няма да има мир и управие. И чуещина. Додето не се намери на тая пуста пара колая. Да. Имането, братко, се заплаща със съвестта и свободата. Имането те вързва и те кара да си мирен, да си кротък и покорен. Ето кое му е лошото на имането. А доброто на нямането е, че няма какво да губиш и си свободен да бъдеш какъвто си искаш. Хайдутин, ако искаш, велебади. Ей, гиди войводо, войвода си беше, войвода си остана. Такъв ти искам. Да си ми жив и здрав. Да издържиш. Кой знае. Наздраве. Петколю, капитанине, Петколю, командирине.